Пътуването превръща света в едно по-малко и по-лично място, защото сега, когато и да чуя за нещо по новините, това не е просто поредното място, където нещо се случва. Сега мога да видя улиците, да си спомням лицата, мога да почувствам и миризмите, които са там. Хиляди неща се случват навсякъде по света, но ако си бил един път там, то тогава всичко придобива по-голям смисъл. Здравейте, казвам се Скот Кайс. На 28 години съм от Съединените щати. Казвам се Аня и също съм от САЩ, но съм родена в Украйна. През последните няколко месеца обикалям света. Започнахме това пътешествие от дома на моите родители в Охайо. След това прекарахме 3 седмици в Мексико, така че там успяхме да видим много места. Оттам отлетяхме до Никарагуа, след това Карибите и Тринидад и Тобаго. После решихме да потеглим към Европа. Първо посетихме Германия, след това и Чехия. Отидохме и до Украйна, където живее семейството на приятелката ми. Пътуването извади навън моята артистична страна. Аз намирам вдъхновение във всичко. Когато си у дома, ти свикваш със средата, има неща, които те вдъхновяват, но не така често, както когато влезеш в нова среда. И всичко е ново и вълнуващо и просто искаш да го вземеш и вмъкнеш в живота си. Две от нещата, които научих са: първо, че не бива да се разочароваш, когато нещата се объркат. Случва се. И второ, че понякога големите неуспехи създават най-добрите истории. Изкачихме вулкан в Никарагуа. Взехме това решение доста бързо и на практика нямахме време да се откажем. Гмуркахме се с шнорхел в Санта Лусия. Беше доста забавно. Един от любимите ни спомени от това пътешествие беше да присъстваме на Луча Либре, двубой в Мексико Сити. По принцип бих казал, че това е глупаво събитие. Но, човече, когато си там в залата, заедно с още 10 000 фенове, просто е огромна емоция. Мисля, че всичките ми хубави спомени са различни от тези на Скот, които пък са свързани с пътуването. Например, когато веднъж бяхме на летището и самолетът се опита да излети 2 пъти и накрая съобщиха, че е напълно развален, това беше запомнящо се за мен. Струва ми се, че аз харесвам приключенията и бедите. Странен пътешественик съм аз. До края на пътуването ще сме ползвали 29 самолета или точно 29 полета. Всеки един от тези полети всъщност излезе напълно безплатно. Трябваше да платим единствено митническите и правителствените такси. Освен това, за почти всяка нощ, която прекарахме на тези места, било то Мексико или Чехия, дори и България, почти всяка нощувка в хотела беше също безплатна. Мисля, че общата сума на нашите разходи на момента на човек е около 300 или 400 долара. Основният начин, по който го правехме, е чрез тези точки за лоялни клиенти. Това са програмите за лоялност на самолетните компании и хотелските вериги. Вместо обаче да бъда лоялен само към една авиокомпания или хотелска верига, това, което направих с моята приятелка, е да съберем десетки хиляди точки от много програми за лоялност и да ги използваме, за да можем да летим и преспиваме безплатно. София е много красив град. От разговорите ми с хората тук останах с усещането, че мнението ми не се споделя от всички. Но ние в Щатите нямаме толкова красиви сгради. Нямаме красиви разкопки и тази история наоколо. София е страхотна. Просто разположението на нови и стари сгради е невероятно. Предпазлив съм да правя прекалено бързи заключения. Всяка страна има своите прекрасни хора и своите тапаци, естествено.
Но почти всеки, който срещнахме тук, беше наистина много мил с нас. А това не винаги е бил случаят в другите държави, през които минахме. Така че определено България е в списъка с държави, които бихме искали да видим отново. Мечтаната дестинация. Опитвам се да решим между Исландия, Южна Корея и Египет. Може би забавно е, но знаеш ли, тя винаги е към дома.